Избори за Народно събрание. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Продължаваме на вълна политика и избори. В студиото вече при нас е Мирослав Евтимов, който е от коалиция Синя България и е водач на четвърти многомандатен избирателен район в Велико Търново. На прага на седмите извънредни парламентарни избори, каква ще бъде основната цел на Синя България в 51-то Народно събрание и битката за него? Питаме господин Евтимов. Здравейте. Здравейте. Здравейте и вие, и вашите зрители. Да, действително сме на седми подред парламентарни избори и то, което е най-важното, е, че са поредните пресрочени такива. Разбира се, не по наша вина са тези избори, тъй като парламентарно представените партии, не само в 50-тото Народно събрание, но и в предходните 49-то, 48-то и така нататък, виждаме, че явно при тях няма желание за управление, няма консенсус, който може да бъде постигнат между тях. Липсата на желание, на може би и на възможности за управление, доведоха до това състояние да имаме непрекъснат цикъл от избори, да имаме сглобки и разглобки и всъщност да се стигне до едно безхаберие в цялата държава и да не се решават важните икономически и политически проблеми. А вие ако влезете, как ще повишите това желание и ще спомогнете за това да се направи правителство, понеже като виждаме какво се случва, няма как да има една партия мнозинство? Точно това е, за което основната теза на Синя България. Ние сме ясен, десен консенсус за управление на държавата. Синя България ще зададе посок. Това е основният приоритет в нашата програма, тъй като ние ще с нашата икономическа програма, изобщо не само с икономическата, с нашата социална, програмата ни в здравеопазването, във всички клонове, които са на обществения сектор, Синя България иска да зададе посока. Ние искаме едно ясно реформаторско дясно управление, около което да могат да се обединят формациите в парламента, които приемат точно тази програма, които всъщност това са електоратите и на други формати. Например, бих посочил Демократична България, дори на ГЕРБ електоратите. Всички те се определят като десни. Смятаме, че при един такъв ясен десен консенсус, който да е на ясни правила, може да се сформира едно дясно реформаторско управление, което да сложи край на това безхаберие, на тази голяма икономическа и политическа криза и да се зададе посока на управление. Това е основният приоритет, с който Синя България ще влезе в 51-то Народно събрание. Господин Евтимов, да влезем малко повече в конкретика. Какво означава посока, която иска да зададе Синя България? Дайте ни три приоритета на Синя България, с които искате и които са насочени към хората обаче. Разбира се. Приоритетите са много повече от три, но както вие казахте, ще се опитам да начертая някои от основните приоритети. На първо място това е икономика. Защото без реално работеща икономика, такава, която е освободена обаче от всичката административна тежест, която в момента държавата стоварва върху нея и няма как да се случи, без икономика държавата не може да тръгне и сантиметър напред. Така че Синя България категорично е с много силна, изразена икономическа програма за управление на държавата и то в рамките не само на 4-годишния мандат, но това е полагането на една съвсем различна базисна програма за управление на държавата в областта на икономиката. На първо място бих посочил, че ние сме може би единствените дори от десните партии, които считаме, че за да има реално работеща икономика, за нея трябва да има условията. Едно от главните условия, това е намаляване на данъците. Ние смятаме още през 2026 година да бъде намален данък върху добавената стойност от 20% до 19%, а след това и на 18% в рамките на 4-годишния мандат. Освен това, ние залагаме намаляване на плоския подоходен данък от 10% на 9%. Защото, може би ще ми зададете въпроса, да, но без данъци, напротив, чрез увеличаване на потреблението, когато икономиката заработи, когато може има един много добър икономически потенциал, който да доведе и до голямо потребление, до икономика, дори която е ориентирана експортно към външна търговия, към износ, тогава няма как и приходите да бъдат по-малки. Разбира се, оттам ще се увеличат и приходите в бюджета чрез данъци, макар и данъците да са намалени. Но пример да за това, за вашата аудитория, Евтимов. Само ако може една минутка, пример за добър пример за това нещо е, например, от 80-те години на миналия век, когато Роналд Рейган става президент на Съединените американски щати, 1981 година, точно така наречената
цялата рейгономика е това. Намаляване на данъците, рязко повишаване на икономиката. Дали е работещо, защото виждате, че сега имаме проблеми с хазната, нямам достатъчно приходи, има проблеми, искаме да си връщаме данъците отново на високите ставки, било то с ресторантьори, с хляба и така нататък. Инвеститорите си тръгват, защото пък ето вчера взехме решението, повишаваме минималната работна заплата и казват, не е изгодно в България, вече трябва да плащаме повече за дори минималния труд. Как да стане? Точно за това, което говорите, много правилни са вашите въпроси, които задавате. Тъй като, отново казвам, тогава, когато държавата бъде лишена от тази нейна възможност в момента да слага такива административни пречки върху бизнеса, върху реално работещите хора, то няма как да имаме развитие. Затова ще влезем в тази дългова спирала, в която виждаме, че няколко правителства, независимо дали са служебни или са на сглобки и разглобки, вкараха всъщност държавата. Ние няма какво да се лъжиме, влизаме в категорична дългова спирала. Алтернативата на всичко това го предлага точно Синя България, като отново казвам, начина по който е може да бъде само с един сваляне на административната тежест. Затова ние сме заложили премахване на над 40 разрешителни, които ги считаме, разбира се, нашите експерти отдавна са се произнесли, че това са архаични режими, които също категорично ще могат да освободят административната тежест да падне върху бизнеса. Защото когато проработи бизнеса, оттам ние ще имаме, както казахме, не само по-голямо производство, оттам ще имаме и по-високи доходи. Това, което вие казвате за минималната работна заплата, да, действително тя ще бъде 1077. Но за Бога, аз питам всеки един от вашите зрители, дали с тези увеличения от 933 или 1077 лева, когато влезе в магазина, дали той ги вижда в потребителската си кошница. Напротив, инфлацията вече е изпреварила това повишение. Ние виждаме, че хората са все по-ограничени относно доходите, които имат и, разбира се, потреблението, което те могат да си позволят. Ние и за това питаме политиците, как ще се справят хората и какви решения ще точно предложите вие. Точно това казваме, че единствения начин това е само чрез равно работеща икономика. И понеже вие казахте за минималната работна заплата, тук ще си позволя да цитирам мой колега, който е Иван Петков, който е водач на Синя България в Плевен, който в едно телевизионно студио много правилно каза. Вижте, говори се само за минимална работна заплата. Ама ние тези хора цял живот ще ги държим на минималната работна заплата ли? Цял живот ще ги държим работещи бедни ли? Не, Синя България не говори за минимална работна заплата. Тя говори за високи доходи, спрямо разбира се производителността на труда, спрямо да, възможностите на всеки един доходи. Човек. Защото това, което виждаме в работещите икономики, вземете Швеция, за пример, вземете Нидерландия и така нататък, където дори има почасово заплащане, точно въз основа на едни силни приходи, които има самия бизнес, той може да си позволи да даде огромни заплати, високи доходи на работещите, за да може от друга страна пък да ги задържи вътре в самите фирми. Точно това, за съжаление, в България не се прави. Масово се говори за минималната работна заплата и, разбира се, държавният сектор държи една голяма част от служителите си малко над минималната работна заплата. Бизнеса, понеже е притиснат, по същия начин държи хората и той почти на минималната работна заплата. И затова ние казваме свободна икономика. Държавата на първо място трябва да бъде извадена от ролята, в която в момента тя е влязла. Тя е един лош инвеститор, тя е лош строител. Ние го виждаме по магистралите, които всъщност държавата строи с нашите пари, с нашите данъци, които се крадат чрез обществени поръчки, които правят на фирми близки до властта. Държавата трябва да излезе от ролята на лош строител, на лош инвеститор, на лош предприемач и всичко това да го остави в ръцете на частната свободна стопанска инициатива. А държавата трябва да се върне в публичните сектори, където е нейното място, в областта на здравеопазването, на образованието, на външната и на вътрешната сигурност, където виждаме, че държавата тотално е излязла и ги е напуснала. Разбрахме, че там ще съсредоточите вашите усилия, но кажете по отношение на външната ни политика, защото това не е никак без значение. Знаете, се водят се войни близо до нас. Какви са вашите приоритети във външната политика? Вижте, приоритетите във външната политика, аз действително освен юридическото образование, съм специалист по международни отношения и то със специализация арабистика. Точно до нас има един огън, който гори, аз се притеснявам да кажа... И атентат в Турция всъщност, вчера. Да, и атентата, който от вчера в Турция, аз се притеснявам да кажа пожара, който за съжаление може да умне, а то е много такъв, вероятностите са много големи в Близкия изток и това, което може да предстои там, рискуваме, ако започне
започна да го разказвам, от да събудя в хората притеснения и те да изгасат телевизора. Затова няма да вляза в детайлите на тези конфликти. Имате хората искат да чуят истината, нали? Китай, не да им замазваме очите. Китай, Тайван и така нататък, не само Русия, Украина. Това са едни огромни конфликти. Виждаме, че в Турция дори има атентати. За това ще се спра на някои нашите приоритети. На първо място, Синя България е за мир. Мирно решаване на всички конфликти. Ние сме против всеки един изстрелян куршум, по която и точка да е на света. На следващо място, ние категорично сме за запазване на нашето участие в Североатлантическия пакт, разбира се, и в Европейския съюз, тъй като НАТО е нашият гарант за сигурността ни. На следващо място обаче ние считаме, че тук при нас в България има много нерешени проблеми. Проблема с Шенген не е само външен, той е предимно наш вътрешен, защото това е въпрос на нашата външна политика и на нашата вътрешна политика по отношение на националната сигурност. Ние имаме неукрепени граници, ние не знаеме Турция как може да реагира. Посоката на бежанците, дали няма да бъде отворена границата, което е, вече Ердоган прави такива заявки. Така че в тази посока, това е въпрос на вътрешна политика, трябва да се направи много и Синя България категорично насочена към следното. Ние ще гарантираме сигурността на границите, ще гарантираме вътрешната сигурност на страната, разбира се, което трябва на всяка цена и бързо да стане с участието и партньорството на партньорските ни служби в НАТО, в Европейския съюз и така нататък. Разбрахме. Трябва да приключваме, само ни кажете с една дума, господин Евтимов. И след това, ако може още нещо в тази посока, Синя България няма да разреши България да стане разменна монета в тези сложни международни отношения. Ние ще кажем на Запада, че няма да позволим да станем разменна монета, да бъдем протъргувани заради тяхното охолство по отношение на външната политика. Само да или не, трябва ли да има коалиционно споразумение, както сложихте партньори, ДБ, ГЕРБ, да или не? Вижте, дали трябва да има коалиционно споразумение, да, но това, този въпрос трябва да бъде насочен и към ГЕРБ и към Демократична България. Да, разговори след... Дали ще отговорят на очакванията на техните избиратели? Благодарим ви, господин Евтимов. България сутрин продължава. Останете с нас. Избори за Народно събрание. Купуването и продаването на гласове е престъпление.